Освен това, предстои днес да се представят зоните за въздействие, по-специално какво е състоянието на различните зони в града. Така че да влезете в конкретика по отношение на конкретни параметри на зоните за въздействие, както и критериите, които колегите са подбрали, за да изведат точно тези зони като ключови за развитието на града. Малко по-надълбоко. А следващия път още по-надълбоко и надяваме се, че до финала на проекта и наистина ще останем много добре. Вие нас и ние вас. Надявам се виждаме. Както ви казах, проектът за визия на Силистра 2020 е представен в 3 кратки послания. Това са 3 варианта, които днес споделяме за първи път с вас и отваряме дискусията, кои са ключовите моменти в тези 3 варианта. Все пак ние трябва да се обединим около един. Но за да не стане така, че някой консултант, който е дошъл от София, ви казва нещо, далече сме изобщо от този подход. Всъщност това са алтернативни варианти и заедно всички и хората, които не са тук, но биха искали да участват, могат да дадат своето мнение по така дефинираните визии. 3 кратки послания, които надграждат съществуващите стратегически цели на община Силистра и включват в себе си съгласуваност между политиката на европейско, регионално, областно, общинско ниво и най-вече и стратегията на Европейския съюз за Дунавския регион. Политиката за устройство на територията също е взета в предвид, имайки предвид, че проектът изцяло е насочен към точно този сегмент. Устройство на територията, градско, възстановяване и развитие. Първият вариант на визията е формулиран на последният начин: Силистра, Дунавски град с конкурентоспособна икономика и добра среда за живот и отдих. Какво е включено в смисъла, в съдържанието на тази визия? Преди всичко, желанието на гражданите на Силистра от анкетите, които бяха направени, да се фокусираме върху ключовия проблем безработица. Тоест, върху ключовата дума инвестиции. Да се насочим към зони, в които да се направят съответните проекти, за да може да облегчим инвеститорите и да направим привлекателни инвестициите в Силистра. Да започнем с обсъждането. Следващата ключовата дума е инвестиции и интервенции в зоните, където има потенциал за бизнес развитие, като целта е изграждане на добра техническа инфраструктура, ефективно използване потенциал на река Дунав за развитие на търговията, обмен, бизнес развитието и туризъм. Подобряване качеството на живот на гражданите на Силистра в условия с цел да задържим младите хора, защото това е условие и за тяхното по-добро качество на живота, е условие за задържането им и все пак целта да докараме инвеститори не трябва да бъде за сметка на това младите да си отидат от Силистра. Всъщност баланса между интервенции в зоните, в които има бизнес потенциал, да бъдат балансирани с местата, в които нашите млади хора да могат да живеят и да са доволни от средата, в която живеят. Имайки предвид динамиката на пътуванията и това, че сега вече сме много отворени към света, всеки от нас е видял какво се случва в света и на всеки му си иска
неговия граф това да е също. Така че, ако направим възможно да подобрим средата, в която живеем, бихме могли това да бъде едно от условията, не едно от условията за подобряване на живота на хората. Втората визия, като предложение, втория вариант, обновен град на Дунав с грижа за реализация и бъдещето на силистренци и удобството на неговите гости. Тук ключовите думи, въобще ключовите интервенции са трудова реализация, парковите пространства и достъпа до културно-историческите забележителности на града, насърчаване на творческите и спортните изяви на младите хора и инвестиции в тяхното развитие и здраве. Предложения, свързани с тези места, които касаят точно този въпрос. Говорим за бъдещи проекти, стъпващи на тази визия. Третият вариант, който ви представяме, е Силистра, екологичен дунавски град с добра инфраструктура и условия за бизнес и туризъм. В него включваме подобряване на екологичната инфраструктура в жилищните райони. В вашите анкети много силно присъства този сегмент, много силно присъства този елемент. Хората са недоволни от чистота, шум, замърсяване, което всъщност провокира и насоката да преодолеем това усещане и всъщност да започнем да вършим малко по-целенасочено за екологичния град. Туризма е мечта за силистренци, доколкото бях в формите и в маркетите. Има специална стратегия за развитие на туризма, което означава, че е изцяло на управлението. Така че в този случай като туристическа дестинация Силистра трябва да се развие като нов продукт. Нов продукт, който трябва да по-скоро е интермодален, не насочен към различни видове туристически продукти. И разбира се, общината може да помогне в тази област единствено и само с инфраструктура. И подкрепа на някои от бизнес проектите в публично-частни партньорства. Това, което препърва преди да се изяснява кои конкретни проекти последствие общината ще реши, че и гражданите, разбира се, ще обсъдят като важни да се случат до 2020 година. Насърчаване на енергоспестяващите инвестиции и диверсифициране на източниците на енергия също влиза като цел в този тип визия, имайки предвид, че Европа е Европа на зелената енергия и все повече и повече ще говорим за енергийно спестяване и енергийна ефективност, както в жилищните сгради, така в обществените сгради, така и изобщо в цялостната заобикаляща ни. Тези три варианта, пак ще повторя, са предложения, които всеки от вас има, разбира се, негова представа, коментар, реакция, която предизвика това представяне. И аз се надявам, че сега ще можем да си поговорим за това как вие виждате мечтите си в Силистра, бъдещето на Силистра, 2020 година. Сега ни се струва доста така далечна, но като цяло и 2013 ни се струваше далечна, когато приемаме плани в 2007, че 2013 е много далечна, но 2013 е приемаме. И ние всички сме заинтересовани да направим възможно най-оптимално, най-ефективно планирането, така и да планираме правилните си проекти. Имате думата, като бих искала само да ви кажа, че тази визия е като старт всъщност
единствено и само цели да се обединим около представата си за модерен град Силистра. От тук насетне колегите, които са урбанисти, които са специалисти по различните сектори, ще ви представят съответните зони на града, така както тази визия, за да се случи, при тях трябва да се случат различни неща. Какво трябва да се случи, може би ще бъде обект на следващото обсъждане. Днес просто ще ви бъдат представени зоните. Те кои са, как са обособени, какви са им специфичните характеристики. Така че с това нещо се опитвам да ви кажа, че първо предстоят още презентации и че всъщност същността на днешната дискусия е да се представят зоните и да се обединим и около тях. Че това са за вас ключовите зони. И че тази визия, ако тези зони се подобрят като среда, бихте могли да я видите реализирано. Имате думата, защото вие сте тези, които виждате бъдещето на този план. Както прецените, ако някой иска сега да говори... Трябва да видим първо и тогава да говорим. Ние знаем много неща за Силистра, които си живеем тук. Да, благодаря ви много, че бяхте толкова. Най-добре, разбира се, Силистра да стане един почивен град, нали? Аз вече съм постигнал това нещо, аз работя друга да почивам в Силистра. Само че не е възможно за всички хора, затова трябва да се измисли нещо така, което да решава. Иначе съм почивка идеален, защото вече има още какво се желая. Шум, за крайградски фактори, тотално за немарени. Това трябва да се включи задължено крайградските пространства, след това бяха едно от горните да се изградят на време. Сега вече са тотално занимарени и не се използват поради тази причина, за един резерв, който задължено трябва да се включи. Иначе Силистра като почивен град ми харесва много, но не вярвам, че всички ще бъдат съгласни с това нещо. Трябва да работим на друго място и да живеем само в Силистра. Затова целта е много Някой трябва да работи. Ще работим в Париж и в Париж и ще да ги дадим. Нека тогава да се фокусираме върху зони. Вчера ви запознахме с нашите зони, на които сме разделили града. Сега ще кажа няколко приказки на тема, няколко думи на тема какви са изискванията, каква е методологията за разделяне на зоните с методологията, която беше изписана от МРДБ. Те препоръчват следното разделяне на града на три типа зони, които са с преобладаваща функция. Това не означава, че те са само с тази функция, говорим за преобладаваща функция. Тези зони трябва да бъдат разделени трите основни типа зони с преобладаващ социален характер, които са обикновено и в случая зони с преобладаваща функция жилищна, което не означава, че в тези зони може да се случват само дейности или да се интервенира само върху жилищните структури. Това означава, че говорим за цялостно подобрение на жилищната среда, за подобрение на сгради от социалната инфраструктура, за подобряване на техническата инфраструктура, за подобряване на междублоковите пространства като цяло, за подобряване на жизнената среда. Вторият тип зони са зоните за икономическо развитие. Отново напомням, зони с преобладаваща функция. И тук говорим и коментираме за подобряване на техническа инфраструктура, за подобряване на достъпа, изобщо за възможността ние в зони, в които може да бъде развита или подобрена или възстановена икономическата активност, да създадем предпоставки, физически предпоставки, икономически предпоставки за развитие и възстановяване на активността и залагане потенциал на тези
развитие на потенциал на тези зони. Следващата зона е зоните за публични функции и това са обикновено зоните с концентрация на публични сгради, на обществена активност, градски паркове, където се предполага, че обикновено административният център или публични центри на града. Това са зоните, разделени от нас, методологията на МРРБ, върху, говорейки за вашия град. Като вчера това, което коментирахме, е едно цялостно разделяне на зоните. Ние днес вече можем да ги представим пред вас като зони, които са с преобладаваща публична функция. Говорим за центъра, за парка Дунавска градина и за пристанищният район. Зоните, които са с преобладаващи социални функции, жилищните квартали и двете зони, които са обособени като зони за икономическа активност. За да направим една обща оценка на тези зони и за да кажем и да имаме аргументите и пред вас, всяка една от зоните по различни показатели на какво ниво е, за да можем да комбинираме оценката и да излезем с предложение, експертно предложение за това коя зоните предлагаме да се интегрира. Сме дефинирали критерии за оценка на състоянието на тези зони, като критериите са по 4 основни тематични показатели: социални, икономически, екологични и състояние на физическата среда. Тези критерии са плод на интердисциплинарен колектив и всеки един от този колектив като експерт в своята област е казал, оценил, първо събрал информация, анализирал и оценил зоните във вашия град. По-нататък ще видите вече част от тези анализи. Говоря за част, защото информацията, която беше обработена с голям обем и в случаят някои от тези, всъщност големият обем информация беше събрана и оценките, които ще видите, са експертни оценки. Ще дам думата за един кратък преглед на социалните индикатори и социалните критерии. След това ще се върна отново. Добър ден на всички, казвам се Лора Съркисян, заедно с моите колеги Даниела Янева и Михаил Здравов. Имахме удоволствието да участваме в този екип в Обединението устойчиво развитие на Силистра, като се занимавахме с анализа с прилагането на социални критерии. Аз чух много добре господина, който преди малко каза: ние знаем всички проблеми на Силистра, познаваме добре Силистра, 100% сме убедени в това. Вие знаете най-добре всички проблеми, защото ги живеете тези проблеми. Мога да ви уверя, че ние знаем много добре документите, в които са отразени всички тези проблеми. И това, което се опитваме, включително и сега, да съберем тези две половинки на цялото и да се получи най-добрата картина на състоянието. Не просто за да си имаме снимка за спомен, а за да може с обединените усилия на всички да тръгнем от тук нататък към влагането на усилия, ресурси, енергии и средства към по-добро бъдеще. Това, с което ще ви занимавам много накратко, не са никакви данни за социалните критерии. Вие за тях сте говорили, вие ще имате възможност да прочетете анализа, така че вие ги живеете, както каза господина, така че с това няма да ви занимавам. А както каза Снежана Димитрова, говорим за снимка. Снимка на град. Нещо, което се прави за първи път, данните много трудно се намират на ниво град. Аз освен това искам да ви предложа не само да видите снимката, а да се взрем в частите на тази снимка, което прави нещата още по-сложни. Или с други думи, в следващите 4-5 слайда ще видите как изглежда град Силистра, разделен на зони
към които прилагаме само социалните критерии. Преди малко ви ги видяхте на слайда, те са 4 основни групи: демография, заетост, образователен статус и социална инфраструктура. Тези данни са взети, както ви казах, от различни документи, базират се на данни от преброяването, базират се на актуални данни на различни институции, примерно Агенция по заетостта. Така изглеждат зоните, когато говорим с разпределението на жителите по пол, значи говорим за демографските критерии. Тъй като, може би, отдалеч някои цветове не си личат, аз ще ви насоча към по-важните елементи, т.е. тъмно-синьо означава най-много жители. В битките почти равно разпределение на мъже и жени по зони. Следващото взиране в снимката е по етническа принадлежност. Тук с сега ще се опитам да покажа. С най-светлия цвят е българската етническа група, турска, ромска, арменска, руска, румънска, украинска и други, според начина на самоопределението на участващите в преброяването. Как изглеждат зоните по грамотност на населението? Тази най-голяма част от битката са грамотните граждани. Ако виждате много малка ивица червена, това означава неграмотни и децата до 8 години са изведени в отделна група. Как изглежда снимката, ако говорим само за възрастта на хората, които живеят тук? До 10 години, от 11 до 20, до 65, над 65, с различно разпределение по зони. Това не е без значение при насочването на определени, например, социални услуги. И при създаването на нови, и при развитието на налични. Например, нашите данни показаха, че ето в тази част на града има най-много живеещи хора до 15 години. Вярвам, че знаете защо, да. Сигурно е така. Но въпросът може би даже не е защо е така, а какво следва от това. А какво следва от това е всъщност темата, за която днес, не само днес, а изобщо работим всички ние заедно. Икономическа активност означава да снимаме града и да го разглеждаме от гледна точка на икономически активни хора, т.е. това са хората в трудоспособна възраст, които са заети или са безработни, и другата група, които са деца или са пенсионери. Това е тяхното разпределение. Отново заетите е най-светлата част на тази битка. Следващата снимка ни показва как населението е разпределено по образованост. Данните са от преброяването, като се изследват кой има докторска научна степен, висше образование, средно, основно, начално или никога не е посещавал училище, нещо, което за първи път се изследва. Като цяло, излизайки от зоните, преглеждайки снимката като цяло, най-много жители на Силистра имат средно образование, един показател, който е над средния за страната. Сега мисля, че в тази картинка най-малко ще се различи едно червено от друго червено, но искам да ви обясня. Тази снимка показва по какъв начин институциите, които са призвани да осигуряват обществено обслужване, здравеопазване и образование, са разпределени на картата на града. Това е важно да се знае, защото е важно да се знае по какъв начин следва да бъдат разпределени, ако нуждите са различни в момента, а дадеността не е такава, и съответно какви мерки да се приложат. Така ние ще продължим с икономическите критерии. Това бяха социални. Икономическите критерии, картата, която наблюдавате, е
концентрация на фирми, но на активни фирми. Ще си позволя да кажа, че беше изключително трудно да намерим такава информация, да селектираме такава информация, защото сами знаете, че фирмите могат да имат дейност на дадено място, могат чисто административно да бъдат блокирани, да бъдат регистрирани, да бъдат регистрирани на друго място, техните дейности да се водят на друго място, всъщност физически те да присъстват в града. Както забелязвате, наблюдаваме концентрация на икономическа активност в западната промишлена зона и в центъра, което е абсолютно нормално и логично, с тази разлика, че в центъра са фирмите в областта на услугите. Това, което виждате на следващият слайд, е анализ на инвестиционният интерес. На този слайд няма да видите цифри, това е експертна оценка. Това е виждането на експертите, отговарящи за икономическата тематика в нашия екип, като оценката е разделена степенувана на липсва такъв интерес в най-тъмно. Позволявам си да разказвам картата, защото най-вероятно много малко се вижда от нея. В по-светлият цвят е отчасти и в най-светлият цвят е наличие на икономически, на инвестиционни интерес. Следващият слайд, отново казвам, това е експертна оценка, икономическият потенциал, като в най-светло виждате зоните с най-низки икономически потенциал, в следващият по тонално свят е средният и в най-тъмно виждате зоните с най-силен потенциал, най-голям потенциал за развитие. Ако тази карта вчера коментирахме и вчера беше споменато за екологичното състояние на града, което смея да твърдим, че за разлика от други градове в България, тук екологията е в добро състояние, като въздухът най-вече е замърсен от автотранспорта и другото нещо, което е важно за замърсяването на въздуха, е в зимният период и използването на твърдо гориво за отопление. Както виждате, разпределението, може би малко трудно виждате, разпределението на процентното съотношение на използване на горива е разделено на въглища, дърва и електричество в отделните зони на града. Шумовото замърсяване в случая е най-вече от автомобилният поток и от покрай транспортните артерии с най-голям трафик. Състоянието на природните елементи като цяло е в добро състояние. Има, разбира се, части от града, които са най-вече в промишлените зони, с по-влошена картинка на фона на останалите части от града. Използването на възобновяемите източници на енергия, за съжаление, е много слабо застъпено в града. Това са данни от градояването и използваните колектори говорим за жилището. Не говорим за големите промишлени предприятия, не говорим за големи инвестиции, говорим за жилищния фонд. Сметосъбирането, и вчера коментирахме, че е в относително добро състояние.
И затова тук има едно само двустепенно разделяне на града като оценка. Канализацията в Силистра. Говорихме си вчера за нея. Канализацията в Силистра е с добро покритие, но с необходимост от реконструкция. За пречиствателната станция вчера споменахме. В случая зоните от града Юг-2 и Юг-3 са с недобре изградена техническа инфраструктура по отношение на канализацията. С водоснабдяването нещата стоят по подобен начин. Като цяло, техническата инфраструктура в града е оценена в добро състояние и с изключение на тези две зони, които вече коментираме. Транспортна инфраструктура, добра обезпеченост и вчера коментираме възможността за интегриране на видовете транспорт, за развитие на альтернативни начини на транспорт, велоалеи и така нататък. Проблемите с паркирането има да коментираме в отделните зони, в отделните територии. Като част от елементите на градската среда са и зелените пространства, зелените и публичните пространства. Виждате, че концентрацията и което е абсолютно нормално на тях е в централни градски части, като в жилищните територии има потенциал за развитие, потенциал за организиране на такива пространства. Това, което вчера отново пак казвам, споменахме, е сградният фонд и използваемостта на сградният фонд. Говорихме, че 20%, 20-25% от сградният фонд на Силистра в момента е необитаем и не се използва. Това обаче, което прави впечатление, най-вероятно е обяснимо и за вас, че в тези зони сградният фонд не се използва, тъй като не се използва за постоянно обитаване. В крайните зони Юг-2 и Юг-3. Годините, коментирали сме и годините на изграждане на отделните жилища. Като цяло жилищният фонд е сравнително казваме млад. Под млад разбираме 20-25 години. За нас това е млад жилищен фонд. Конструкциите на сградите сме анализирали, масивни, стабилни, с дупване сгради, които не са в такова състояние. Наличие на външна изолация, което вече говорим за качеството на жилищата и за санираните жилища. То е частна инициатива и в случая говорим за частна инициатива и може би изглежда в момента малко стихийно, тъй като все пак жилищата, знаете, в България от голямата си част, 90% са частна собственост. В момента започва да се планират политики за цялото саниране на жилищния сграден фонд. Има какво да се работи в тази посока. Неразпростяващата програма, която отново е като качество на сградния фонд и общото състояние на сградния фонд, всичките тези показатели, които минахме до сега, като цяло сградният фонд в Силистра, жилищният сграден фонд е в сравнително добро състояние, но това не важи за промишлените зони. Всичко казано до тук, ние излизаме с две предложения към вас и с възможността за още едно, което в случая не сме го визуализирали, но може би е хубаво да го изкоментираме с вас. Върху кои зони ще се фокусираме за така наречените зони с
с преобладаващ социален характер. Нашето предложение са две зони. Както виждате, едната включвайки изток, юг и север, и другата зона включваща южните квартали. Това, което не сме изобразили на тази карта, е възможността да обединиме тези два варианта и да представим един общ вариант с включването на двете зони. Ще си позволя да напомня, че когато говорим за интервенция в социалните зони, пак казваме, не означава само интервенция в сграден фонд, говорим за цялостно подобряване на качеството на жизнената среда. Това, което е логично, предложението за двата варианта за зони за икономическо развитие, всяка със своите плюсове и минуси, като вариант 1, зоната с западната промишлена зона е с по-добра транспортна обезпеченост, с повече свободни терени, с по-голям потенциал за развитие. Ако мога да я рекламирам. И това, което предлагаме за зони зони на публичните функции, висока обществена значимост, е комбинацията от централните градски части с Дунавския парк и пристанището, за да можем да интервенираме в всичките тези. Има възможност за такова обединение и можем да коментираме обединение. Тук обединяването на трите, които видяхте преди малко зони, като цялостно предложение за зони за обществено. Ще върнем още на карта. Приятно, аз казвам Цветан Петров и представлявам урбанистичната част от екипа. Аз съм архитект и това, което в случая ние искахме да акцентираме, че реално Силистра и разположението на зоните е такова, че имаме възможност да си мечтаем и за всичко, в смисъл за целия град, което е едно от предимството на града, което не трябва да изпускаме. Сега промишлена зона Запад определено на нас не се струва по-подходящия вариант за инвестиции от страна на европейските фондове. За зона център, предполагам, тя е без съмнение. Тя е зоната, която така или иначе ние нямаме друго. Тук имаме ясно изразен център, ясно разположени публични сгради, концентрация на парковите елементи, на парковите и на зелените пространства. И нашия голям въпрос, в случая към вас, е социалните зони. Дали да ги разделим на две и да концентрираме повече средства в някои от тях, или да пуснем всички и да разполагаме с ресурса да преценяваме според годините възможностите за инвестиции и съфинансиране на общината на разполагането на проектните идеи, които заедно с вас пак ще дефинираме в бъдеще. Така че ние тук в момента за другите зони нямаме никакви съмнения. Това са зоните за инвестиции. Въпросът е в южните. Ние си мечтаем и искаме да е целият град. Това означава повече работа за нас, повече работа за екипа, повече работа за общината. Което не е без значение. Общината трябва да осигурява повече средства. В този случай, което пак зависи от вас в този момент. Така че това са нещата. Сега вече бих искал да ви дам думата на вас, да чуем вашето мнение по въпросите. Ние експертната оценка имаме. Вече искаме да чуем вашето мнение. На къде вие искате
да водим този интегриран план. Все пак, нали, периода не е дълъг, не е 20 годишен, чертаеме 20 годишното бъдеще на града. Периода е едва 5-6 години, нали, смисъл, което не е много. Нали, повече от един мандат е, но не е много. Няма как да сбъркам в случая. Здравейте, ние вчера с вас се видяхме. Може би преди да започнем дискусията е много важно да кажем какво можем да правим в тези зони. Въобще за да ги избираме, за да мислим как да ги подбираме, какъв тип проекти ще бъдат допустими за финансиране. Ако говорим за промишлена индустриална зона, която трябва да се избере и която трябва да се включи в вашия интегриран план, трябва да мислим, че главно там можем да правим инфраструктура, която да обезпечава бизнеса. Т.е. може да се прави газификация, улично пространство, ВИК. Т.е. нещо, с което вие ще бъдете по-привлекателни за инвеститори. Това са мерките, за които трябва да мислим. Относно социалните зони, там може да се интервенира в социална, образователна инфраструктура, спортна инфраструктура, всякакви спортни съоръжения, площадки, жилищни и междублокови пространства, всичко, което реално, както Ани каза преди малко, облагородява жизнената среда. И ако говорим за публична зона, тогава вече мислим за културна инфраструктура, туристическа инфраструктура, публична инфраструктура, зони за отдих, озеленяване. Общо взето, комбинация от подобни мерки ще представляват проектите на вашия град до 2020 за всяка една от тези зони. Както колегите преди малко показаха, ние експертно дълго време мислихме и за нас така един от добрите варианти би бил да се обхванат максимално големи територии, в които в един 7-годишен период вие ще имате възможност да привличате финансов ресурс. Единствено това, което в момента за нас е много важно, да чуем вашето мнение и да чуем позицията ви по така представените зони, тъй като по много от показателите има вероятност ние да не сме извели напълно правилните тенденции. Защото ние работим с, както казаха колегите, с информация от преброяване, информация от търговския регистр, с информация, която е от стратегически документи. Това е изискването на Министерството и на Европейската комисия. Да стъпим на статистически официални данни. Така че наистина за нас ще е важно да чуем вашето мнение по така представените показатели и реално какво е вашето усещане, на къде трябва да бъдат насочени инвестициите и усилията. Като един голям град, София, Варна, Пловдив. Силистра е толкова малък град, че първо всяка инвестиция, която да е точно, автоматично рефлектира върху целия град, автоматично. Второто, което е, услугите, като говорихме за равномерност, и към момента така ситуирани, че пада с бастун 10 минути и трябва максимално за добре, до която е точка на реда, до която е социална услуга. Тоест, може би тук след тези зони аз така не разбрах каква е идеята, тъй като просто града е толкова малък, че каквото да се случи, всяка промяна на нещо, тя автоматично рефлектира върху всички зони. Тоест, тези зони са силно условни. Второто, което е в анализа там, сега се сетите, че не видях едно важно инвестиционно, това е по-скоро антиинвестиционна. Това е Силистра климатичните особености. Както сигурно вече сте забелязали, тук лятото е плюс 40, зимата е минус 25. Минус 65 градусна температура интервал е нещо първо много скъпо за инвеститора и второ от мой личен опит знам отблъскващо в доста от случаите. Смисъл такъв, че това е нещо, на което трябва да се държи сметка задължително. Може ли да се опитаме сега да кажем следното? Това, че сте с малка територия, всъщност според нас е предимство. Тъй като така правихме някаква подобна среща в Бургас, работим и там. Желанието беше, ако можем да направим това, да обхванем почти целия град. Но със съжаление там не е възможно. Най-малкото, защото ресурсът ще бъде ограничен и няма да стигне, за да се постигне някакво въздействие по всичките три зони. С това отварям на първия ви коментар. Относно втория, това са дадености. Приемаме ги и продължаваме нататък.
трябва да ги включите, да ги анализирате и да анализирате тяхното въздействие върху инвестиционния климат. Да, определено. Аз само да добавя това, което каза колежка Силвия Тодорова, е това, че да, окей, вие казвате, че каквото и да се направи, то ще рефлектира върху целия град. Аз ще ви кажа, че не е така. Защото ако направим три междублокови пространства, то ще рефлектира много тясно и много локално. Нали? И можем да погледнем, но въпросът е, по отношение на това, да, съгласни сме с вас, и нашата визия и нашето развитие е производство с по-голяма добавена стойност. Нали? Те не се влияят изключително много плюс-минус 65, нали? Защото те са високотехнологични производства, зелени производства, които плюс-минус 25, плюс 40 не е толкова проблема там. Нали? Проблем е за ресурсоемките производства, да, прав сте, но ние това смятаме да го спираме. Нали? В смисъл, това е националната политика на България. След като ще ставаме страна в Европа, да изместим производствата не толкова в ресурсоемки, а да ги превърнем по-високотехнологични и с по-голяма добавена стойност. Тоест, нали, ние това не ни отказва, напротив, минус 20 плюс 45, окей, има начини за решаване на този проблем. Има и модерни начини за решаване на този проблем. Тоест, ние го мислим, ще го включим това нещо и насоката ни е именно нататък към този порядък. По отношение на пространствата и на... Все пак, да, ние също искаме да обхванем целия град. Надяваме се да генерираме с вас такива идеи, които да вълнуват именно по-голяма част от града. Но те имате предвид, че вземат по-голям ресурс. Тези обществено значимите вземат ресурс. Ресурсът на общината не е безграничен. В смисъл, дори имайки предвид, че само съфинансирането трябва да покриете като град, той не е толкова безграничен. Дори да е 5, дори да го няма, дори да е 3%, 5%, 10%, в големите и значимите неща е... Този проект на линията ти вече ми блоковете поставя, защото там мога да правя това. Не. Аз ще някакви по-сериозни инвестиции, които щом са сериозните, задължително ще рефлектират в целия град, а не само в година. Разбира се, но представете си инвестиция в 40 междублокови пространства в един квартал, тогава другите квартали няма да са доволни. Не е това въпрос. Ще се радваме да чуем и други мнения. Бихте ли казали зоната по улица Капитан Кръстев от блока на специалиста до границата? Как измислите зоната? Защото преди няколко години имаше един българо-американски проект за индустриален парк, който го разработиха нашите приятели от Съединените щати. В зоната, как я виждате? Те също на Дунава. Улица Капитан Кръстев е една добра артерия. Това предполагаме зоната около пристанището. За границата, от пристанището до границата. Тя попада в зоната ни за зоната с публични функции. Да, определено там голяма, това е бизнес пак, колкото казват тук колегите, да, там ще бъде концентрирани основно, но там е по-скоро това, което ние си мечтаем за там е бизнес инкубатор или нещо в този дух, което няма да засегне следователи. Не работят. Не, това Аз първо се извинявам, че закъснях малко. Колегите, с които бяхме заедно в общината, днес превариха. Със съжаление ще кажа за поредния път. Ще да се свършат още някакви неща. Според мен трябва да тръгнем и в малко по-различен план в момента, когато отиваме на тази дискусия. Защо? С Радослав имаме доста противоречия, което е хубаво, иначе няма да достигнем да бъде толкова. Едно нещо, което миналия път той каза, с което се съгласих, че много от тези дадености на нашия град са от преди 1989 година. Няма да коментирам колко века преди това.
тези неща, които всички ги виждаме и на брега на Дунава и на центъра на Дунава, на центъра на града, извинявайте. Според мен как би трябвало да почнем да разсъждаваме, като гледаме зоните така, както са определени. Града ни се развива от толкова години по начина, за да се достигне именно до тези зони. Така както Екипът ги е очертал, така както и ние ги виждаме сега на този план. Според мен ние първо трябва да помислим във всичките тези години, развивайки се по начина, по който е бил до сега града ни. Това е една даденост. Ние това го имаме като факт, който го констатираме. Това не е нещо ново, това не е създадено сега в момента, то не е измислено от екипа, който го прави. Нашата идея каква би трябвало да бъде? Ние всички в града сме съгласни с тази даденост, която е постигната до момента. Съгласни сме с начина, по който се е развивал града до момента. Или казваме не, сега сме 1917 година и правим революция. Имаме индустриална зона, имаме публична зона, имаме социална зона. Независимо дали тя е разделена на едно или я приемаме като цяла социалната зона. Или на още по-малки отдели. Приемаме го като даденост и разсъждаваме града ни да се развива и всяка зона да се развива така както те на практика са определени в годините. И така както всички, които са били до сега и като граждани, и като управленци на града са виждали развитието на града и така са го поставили. Ние на първо време, според мен, това трябва да решим. Приемаме го това като даденост, като структура, която имаме, и продължаваме да я развиваме всяка една от зоните по начина, по който тя вече има, или казваме не, ще местим едната зона от едно место на друго место, което е неразумно, нали? Приемаме ги четирите зони са така най-добре очертани. От тук нататък нашата идея във всяка зона какво можем да направим? Общината като община, гражданите като граждани и бизнеса като бизнес. Аз по-скоро имам един апел към екипа, който ще работи по интегрирания план. Ако е възможно да е предмет на анализа, който ще продължи да разгледате потенциала на града като университетски град с съществуващата база. Най-вече мисля, че в ИО-3 по вашето изолиране и съответно там има някаква база, които са били общежития преди това. За всеки ясно, че това ще рефлектира и изобщо града не е същото. Това е няма да беше. Разбира се, една от много добрите идеи. Само да се върна към господина, който преди малко каза, да, това е нещо, което и нас много ни харесва. Град е целият град, едно нещо е. И това обаче измества между блоковите пространства, защото отиват на заден план. Това е много ресурсоемко и страхотно нещо. Това е резултат от това нещо. Ще бъде след години и е много хубаво. Това нещо може да промени града, нали? И много голям аспект. Но това трябва да имате предвид, че няма да подобри физическата ви среда и няма да го усетите веднага. Това от проектите, които са след време. Страхотен е проект. Това е страхотна идея за проект. Това, тъй като не сме най-близката точка до Украина и Молдова, много българи да слушат. Имам два въпроса. Първият ми въпрос е много просто, че бихте ли се бихте ли се представили в крайна сметка, защото нито с нощи, нито тази вечер се представихте, кои сте вие, откъде сте, в кои други градове сте участвали? И вторият ми въпрос, преглеждайки схемите, ми направи впечатление за един квартал. Този квартал се казва квартал Тръстър, а в Силистра е повече популярен като Карон. Този квартал е населен 100% само с роми.
И това, което ми направи впечатление, е, че вие сте поставили най-висока оценка за икономическа активност тъкмо на този квартал. Молбата ми е да ми обясните. Извинявам се от тебе. Значи, за да се представим, ние създадохме едно обединение, което се нарича Устойчиво развитие за Силистра. То е създадено от Нюай, Мапекс и Петров архитекти. Фирми с доказана репутация, с дългогодишен опит, несъздадени специално за случая, държим на това, което сме направили през годините. В момента работим за още 3 града, освен Силистра. Това са Бургас, Пазарджик и град Свищов. Благодаря, извинявам се, въпрос не съм А можете ли да ни обособите тези зони като територии, защото юг 1, 2, 3, как? Специално юг 2 и 3, мислим, че е точно този ромски квартал, за който... Да, това нещо можете да го видите и вие вкъщи на сайта, който имаме специално създадения проект. Там вече много в детал може да свалите нивото до вашата улица, до вашия квартал. Сайта се bggis. Вие го знаете. Там в GIS портала може да свалите, там зоните са също очертани и ще видите пряко къде отива. За съжаление, проекторът, който е тук, не е с добра резолюция и не можем да свалим нивото тук в момента на ниво имоти, квартал, малък квартал. Бих искала две неща да кажа. Първо, изключително сме впечатлени, говорих вчера още в обсъжданията от задълбочеността на анализа, който предлагате, отчитайки наистина последните реалистични тенденции в развитието на нашия град и като възможности, но същевременно и като заплахи, което е още една индикация за вашия професионализъм. Интересно е записано всичко за визията на Силистра и трите предложения са много динамични, актуални и интересни. Ако позволите, съвсем така импровизирах и бих искала, например, вие сте един вариант да ви издиктувам, който разбира се е първичен и е работен, но после ще ви кажа каква историческа семантика съзирам в него. Визията примерно да звучи така. Силистра, древен и обновен град на Дунав, с добра инфраструктура и условия за живот, бизнес и туризъм. Тук няма историци, но те работят с едно понятие, че Силистра е преславния дом на река Дунав, като една духовна резиденция, а вие без да искате или точно поради енциклопедични познания, които имате, сте го уловили това нещо. Едно е да кажем Дунавски град, като нарицателно, а друго е да кажем, че този град е древен и позициониран тук. Това е по първия въпрос, за което още веднъж ви благодаря за тази работеща актуалност. Второто за зоните, мисля, че това е едно много професионално предложение, което дава голям карт-бланш на община Силистра и на екипа да работи в тези зони като широки идейни пространства за реализация на конкретни проекти. Бих изразила един скепсис по така наречената индустриална зона, защото в последните години много от тук присъстващите и наши съграждани и общински съветници знаят, че премного се акцентира на тази зона за активен маркетинг, за привличане на инвестиции, обаче мозъци при лоша инфраструктура не идват. Нали? Това си е доказано преди нас и освен едно-две производства, които сега преживяват също икономическа криза, тази индустриална зона не придоби, въпреки желанието и на бизнеса и на местната власт, вид на индустриален парк. Затова малко се въздържам и ви подкрепям в акцента за публичната зона и за едно широко понятие на социалните зони, тъй като все пак за развитието на бизнеса само с желание не би могло да стане, а това е събирателна от много възможности.
кажа две реплики. Ако говорим за методологията на МРВ, трябва да се фокусираме и разсъждаваме в строителните граници на града. Това, което е одобрено от Софийския устройствен план с последните действащи регулации. За това говорим за тези конкретни територии, за тези ограничения на града. Това е изискване от методологията и по изискванията на Министерството. Аз бих искал да ви благодаря за предложението за визия. Ще имаме предвид. По отношение на промишлената зона, да, това е заплаха, да. И сега да се върнем в началото и всъщност наистина днес да се поменим около визията, която наистина е вашата визия. Вие как си представите града? Много благодаря за това изказване, като тук е въпросът наистина да виждате обновен град на Дунав, т.е. тук има някаква нова посока или древен град. Древен град, доста градове слагат тази семантика, съществува в доста визии, в доста градове. И целта на нас по-скоро е да дадем степа сили, за да се отличава от всички други. Така че ако вие виждате в този град и бъдещето му древността като основно богатство, няма никакво съмнение, че ние ще добавим и ще инкорпорираме древността на града във вашата визия. Като говорим за инфраструктура, искам да попитам, възможно ли общината с ваша помощ да изгради цялостен план за реконструкция на тротуарната мрежа и съобщителната система на града. Понеже граждани съм се сблъсквал, вървя по тротуар, го изграден, изведнъж тротуара свършва пред мен двора в Палаца. Тук там е бил проектът, там е направен тротуар, след това никаква грижа. Тротуар, но го изграден по средата на тротуара посетително дяло. Другото, което е, изграждат се тротуари, възлагат се проекти на фирми, фирмата изгражда тротуара след 2 години, този тротуар го няма вече. Кой следи за контрола на качеството? Всички знаем, че солта разяжда цемента. Значи след 2 зими тези тротуари вече ги няма. Всички знаят сградата, която беше дадена на църквата. Мисля, че църковната библиотека. Там бяха направени нови тротуари, значи тези тротуари са частично разрушени. Срещу от младежкия дом към галерията. Там също беше изграден нов тротуар, беше поменен на стилбата. Този тротуар също е разрушен вече. Това ми е мисъл. Искам да взема първият въпрос. Да, може да се направи такъв проект с цялостна реконструкция. Изграждане може. Но това е нещо, което трябва съвместно с вас да правим на малко по-късен етап. Сега след дефиниране на зоните, за които казахме с какви функции, какъв тип проекти там могат да се осъществяват, това, което трябва да се случи, Министерството на регионалното развитие да одобри тези зони за всички градове и това реално да стане основата на програмата за регионално развитие за България, т.е. финансовите средства, които ние ще получаваме с развитие на градовете. В момента, в който това вече се случи, т.е. ние имаме тази санкция на Министерството на Европейския съюз, ние съвместно с вас и ние като модератори на вашите идеи трябва вече да слезем до всяка зона, да видим с какъв ресурс, програми ще разполагаме и да приоритизираме какво искаме да правим, какъв ресурс ще ни струва, как можем в общата рамка да се поберем и кои са ни най-приоритетните идеи, така че във времето, в този 7 годишен период, ние да наслагаме проектите. Тоест, отговорът е да, но ще трябва още доста да поговорим, за да решим дали ресурса за тази интервенция ще бъде приоритетен или нещо друго ще трябва да се прави в социалната и в публичната зона.
В момента не е фокуса на това. Много други неща трябва да се съобразят и трябва да има, както казах, някаква обратна връзка от Министерството, за да можем да направим една дискусия, която да е смислена и да се ангажираме с взетите решения. Такава е и логиката на проекта. В момента се изисква за всички 46 града обществеността да се обедини. Това са зоните, в които интервенираме. Следващите 7 години. В един следващ етап вече се събираме, като преди това ще има чрез интернет сайта, чрез други комуникационни канали, доборваме проектни идеи. Тогава вече ще се съберем и ще говорим. Всяка проектна идея за вас с каква приоритетност е. Кога искате да се случи? Дали искате преди някоя друга? Аз се радвам, че Карин повдигна този въпрос. Това е нещо, което ние бъдете сигурни обсъждаме като екип, водещ общината. Какво ме притеснява мен? Аз вярвам, че всички сте притеснени от това, което би трябвало да направим. Абсолютно съм съгласен. Тротуарните площи са в изключително недобро състояние, почти в целия град. И веднага ще тръгна от най-трудния вариант. Говорим за Симеон Велики. Дърветата са от 60-та година. Знаете в какво състояние са и как изглеждат тези дървета и какъв вид са. Какво правиме, за да обновиме тротуарните площи? Да, с това питам какво правим. Не искам да го чуя от Карен това нещо, че да си изсичаме дърветата. Интересувал съм се точно за тези дървета кестените. Така. Твърдите, че са много опасни и болни и трябва да се премахнат. Значи има 3 варианта за лечение на тези дървета. За лечение. Добре, аз веднага ще попитам как ще излекуваме тротуарната площ, как ще излекуваме асфалтовата настилка, как ще излекуваме водопроводната мрежа, как ще излекуваме жилищните блокове, които кореновата система на тези дървета обрежда. Да. Дали такъв не е въпросът? За да бъде премахнато дори едно от тези дървета, сигурно знаеш, се изисква специална технология, специална техника, с която да бъде прекъсната кореновата система на всяко едно дърво. Това е изключително тежка процедура. Както съждаваме ние. Да, трябва да се обновят тротуарните площи. В цял свят се обновява и зелената градска среда, бавно и постепенно. Това няма да го правим ние, бъдете сигурни, няма да го правят сигурно и следващите да се види. Направиме нови тротуарни площи, нова асфалтова настилка и нова канализационна мрежа. Пак казвам, включително, тук има архитект, има строителни инженери, които ще ви кажат, че и жилищните сгради вече са увредени от кореновата система на част от тези дървета. Това нали ви е ясно, че не може да продължава до безкрайност. Навсякъде, където има нужда от лечение на такива дървета, ние ще се опитваме да ги лекуваме, както и за това, което много ни критикуват. И не напразно изнесохме информация, че има отсечени 75 дървета до момента, на 100% единствено и само по сигнали на граждани. Снимани са предварително, една 355 много засадени. Това е само като информация. Иначе приветстваме го и мислиме ние в насока да правим нова тротуарна площ, бъде сигурен, че имаме голямо желание да изглеждат по-добре. Искам веднага да рекомендирам. Не мисля, че дърветата са проблема за тротуарната площ. Всички знаят града в това състояние и дърветата как са съдени на време. Това означава да изсечете всички дървета в града, ако искате да го обновите. Това означава да унищожите белите дървета на града. А какво лошо има това да става постепенно и постепенно да се обновява? Част не напразно отговоря. Значи, казвате, че има 350 новозасадени дървета. Колко от тези дървета все още са живи? И ми говорите и ви всички мълчат и чакат някакъв да говорят, получава се някакъв диалог. Ако падне едно Аз мисля, че добрата европейска практика само по себе си говори. Сигурен съм, че някои от тук, които сме в залата, имаме дори по телефоните или по апаратите си. Именно такава зелена градска среда, ти си ходил достатъчно по Европа и сигурно също си виждал как изглеждат дърветата във всички европейски градове, където зелената система не е по-зле от нашата, бих казал доста по-добре в много от градовете.
но тя е структурирана по друг начин, с друг вид дървета, които се поддържат по различно от начина, по който тук изглежда нашата. Съжалявам, че е така. Ама те въобще не са поддържани по Георги Димитров дървета. Аз като пионер, че съм попала градинки. И имаме резултата от днешното обсъждане, имаме цел да направим две неща. Първото е да се обединим около визията, може да не звучи така фиксирано, окончателно, така както вие го виждате, но поне ключовите елементи за съдържанието на визията и за най-важните неща, които трябва да съдържа. В първата част инвестиции, потенциала на Дунавския качеството на живот, жилищните зони, междублоковите пространства. Във втория вариант трудовата реализация, парковите пространства, културно-историческите забележителности и младите хора. И в третия вариант жилищните райони отново, туризъм и по-скоро енергоспестяващи инвестиции. Като цяло, трите визии имат в себе си почти всичко от това, което искат гражданите на Силистра, което видяхме от анкетите. Всъщност това е продукт на изследването на общественото мнение на Силистра. Ако се обединяваме около предложението новото и ще вземем точния текст, той включва в себе си и древността на Силистра. Ако вие смятате, че това е също едно от най-големите богатства на Силистра, то също ще намери място в звучането на визията. Говорим за исторически туризъм. Не, няма нужда от микрофон, аз съм гръмогласна. Аз също смятам, така подкрепяйки позицията на колегата Игнатова, че визията трябва така раздробена, малко ми звучи разпиляна като Силистренка. По-скоро трябва да има някакво обединение от трите предложения, които според мен задължително трябва да обхваща инфраструктурата, защото тя е в основата на всякакви промени, които трябва да се правят в този град. Тази инфраструктура създава потенциал за бизнес и туризъм, а безспорно най-голямото богатство на този град е освен природата, културно-историческото наследство. И може би малко местен патриотизъм ще проявя, като кажа, че сравнявате Силистра като древен град с другите градове, но наистина това е един от най-древните градове, който се е запазил на едно и също място, което прави града ни уникален по цялото поречие на Дунав, изобщо от Шварцвалд до Делтата. Така че има на какво да се заложи тук и смятам, че това и инфраструктурата трябва да бъде нещо, от което трябва да се тръгне и да се влага. Едва ли 7 години ще стигнат за промяна на ВИК, асфалтиране и каквото и да е там, каквото включва. Много ви благодаря. Други мнения? Колкото да бъдем вече сега да отклоняваме нещо, да спорим за други неща, вие искате да изберем точно определена зона. И според мен това е централната, включваща до пристанище. Там предполагам, че ще видим ефектни проекти за нещо. Защото ще се разпрострем по другите, както казвате, това са неща, трябва да се одобрят и кога ще станат. Всъщност трябва да изберем. Нали така искате да изберем? По една от трите. Една от трите? По една от трите. По една от трите. Тъй като ние сме ви предложили само там публични, там малко няма място за избор. В промишлените зони, според нас, нещата са по-ясни. И в социалните зони, там вече имаме общо три варианта, в момента на мен ми идва един четвърти. Вариант първи, избираме юг 1, 2, 3. Окей, вариант втори, избираме другата половина на зоните. Вариант трети, избираме всичките цяло анблок. И вариант четвърти, който си мисля в момента, тъй като инвестициите в 3 и 4, в 2 и 3, извинявайте, биха били колосални и без особен видим ефект. Ограничаване на една зона, която е без юг 2 и 3. Т.е. юг 1, юг само изток и север, заедно с гробишния парк. Това са възможни варианти, които ние в момента предполагаме на дискусия. Тук
няма нищо фиксирано, нищо избрано. Няма нужда от микрофон. Значи, почти не споменавате зона изток. А това е квартала, който е, може би, от най-населените квартали в града, в който има най-много концентрирано население от млади хора. Напротив, споменаваме, той ама присъства... хвърляте се на юг, юг 1, юг 2, които сега влязаха в регулация. Вариантът ни е изток, юг, север, юг 1, 2 и 3, комбинация, или юг 1, изток и север, Гробищен парк, трети вариант, махаме 2 и 3. Вие там, следните, които са 2 и 3, те могат и да участват. Аз сега бях чувала наистина малко да се бира общо всичко. За мен няма никакъв втори вариант, освен промишлена зона запад и страна. Защото влизах и в нещо не се знаели точно сте, но в другата зона това са Крутикон, Девора и още едно-две приятели малки, които всъщност са по-малки, като, как да кажа, може би имат достатъчно инфраструктура изградена и те самите вече са доста добре направени. В другата зона, промишлена, запад, имаме много предприятия. Те обикновено са частни, което е съвсем естествено, но когато тръгнем ние да предлагаме на някой инвеститор възможност при нас, той веднага пита за условията. Имаме ли газификация? Не. Когато трябваше да се строи завода за толкова стъкло, французите отидаха в Румъния, Сингабен там построиха завода, защото те имат газификация. И това почнахме да търсим начини и да искаме сега от Румъния да се газифицираме. Нещо доста скъпичко, накрая ще видим, че ще излезе наистина доста скъпо. Освен това, има много други неща, които могат да се направят за бизнеса и за бизнес средата. Може да са частници, но те са тези, които всъщност създават брутния продукт на нашия град. Без това ние всъщност сме загинали. Нито от болниците, нито от училищата ще получим нещо, кой знае колко. В момента сме в криза, те няма да свърши скоро. Трябва да мислим правилно за нещата, според мен. И заради това за мен няма друг отговор, освен промишлена зона Запад да бъде избрана. Смятам, че зона Център е правилно избрана от вас и за всичко това, което казахте до сега, съм съгласна. И смятам, че туризма за мен трябва да бъде изведен много напред и точно там да бъде отразен в нея зона, защото вече 2/3 от града ни обявен за исторически паметник. Където копнем в тая градина, просто изкарваме точно миналото. Ние трябва да намерим начин да го използваме това минало. Освен това, точно правилно е сложено и до реката. В тая река, освен риба, която ние също не успяваме правилно да ловим и да използваме, или пък да се направим водоеми наоколо, има страшно много други възможности. По Дунавската стратегия можем да привлечем да направим някои проекти, въпреки че там пари нямаме. Ние трябва да се намерим от друго место. Това е може би единият начин. За моста не можем да говорим тук, защото той е въпрос на трансгранично въздействие и не може да бъде включен тук мост. Но тъй или иначе той ще има после въздействие върху нашата западна промишлена зона, защото той по сегашните ни проекти, т.е. подустройствения план, той се намира точно в края или някъде там, в края на тази промишлена зона. Това е много добре избрана зона. И понеже се занимавам с бизнеса на хората от толкова години, знае, че всъщност може хората в града да не го усещат, освен когато техни роднини са безработни, но проблема е огромен. Всеки от нашите малки собственици вече има проблеми. Имаме много заводи, които всъщност изглеждат големи на хартия и да речем, когато се гледаш в техния годишен счетоводен бюджет, виждаш, че те са зле. И понеже съм гледала много голяма част от годишните счетоводни бюджети, които са обявени вече, трябва да ви кажа, че историята и ситуацията е много лоша. Наистина е лоша. По отношение на третата зона, за която си говорихме,
смятам, че зона север с юг и с изток и юг едно е добро, това беше предложението, нали? Е изключително добро предложение. Защо? Защото в зона юг това е Крипетово и може би Карото нагоре, не съм точно. Там е института, нали? Юг 3, кои са юг 3? Гараж? За мен е концентрирането в този вариант, за който ви говорих първия, е по-добрият вариант. Не, че съм непременно права, нито пък държа да наложа някакво мнение, просто това мисля. Наистина мисля, че трябва много сериозно да обърнем внимание на туризма. Когато един Египет може да с 3 пирамиди да привлече целия свят и да изкара живота си по-добър, или пък ако някой в Америка е минал покрай известен минал в някой град, си хвърлял шапката си и прави музей там, ние имаме всичко, каквото ни трябва. Просто ни трябва един много добър колектив, който знае какво прави, къде да го намери, как да го направи, да бъде направено наистина стойностно. Защото имаше тук проекти, които направиха, бяха по туризъм. Какво се случи? Затова искаме да има там в зона център такава зона. Значи идват румънците, те, които работят по тези проекти, знаят. Искат да отидат до самите паметници или знам си, то няма инфраструктура, няма листовки, няма нищо, търсят информация, някой дядо ги закарал и им показвал нещо. Това се направо жив срам. Имаше ипотеки, не знам си какво. Това не са свързани. Това е много важно и всъщност ние приливаме от пусто в празно. Трябва да има много добре обмислена ситуация. Така мисля. Благодаря. Благодаря за вашето мнение. По отношение на западната промишлена зона, това, което можем да ви кажем е, че за първи път в интегрираните планове за не е мръсна дума за сътрудничеството с бизнеса, както беше до момента. Защото до момента Европейския съюз избягваше инвестиции, които носят пряко полза на определени частни инвеститори. Сега в случая това е търсено. В смисъл, това е целта. Изграждането на инфраструктура в индустриалната зона е търсен ефект. Това е искане, това е резултат. Затова тук този път наистина ние сме много радостни от този момент. На нас също ни допада варианта за юг 1, юг, изток и север. И не смятаме, че може би това е нещо, на което ще се спрем. Радваме се, че срещаме разбиране. Да, определено зона център има богат потенциал за туризъм. Туризма, според нас, е най-лесният ефект, който можем да намерим и да направим. По-трудно е в западната индустриална зона. Мисли ли сте южна промишлена зона, тъй като там е едно предприятие, има всички останали са взели дарят, да стане всъщност зона за крайградски отдих, тъй като тя е много прилича на такава, тип момент. Тя е свободна книга южна промишлена зона, но човекът си мисли да даме една отдехника, остане всичко друго е взело дало и може би да се твърди да остане и болница с бившата, която не стана и други работи. Това е различно. Да, говоря, да стане просто зона за крайградски отдих, тъй като там... Това е възможно да стане, но първо трябва да инициирате промяна на общия устройствен план на града, което може да постигнете. И ние след това вече, тъй като ние трябва да стъпим, ние стъпваме реално в момента на действащия или общ устройствен план, т.е. ние в момента с този интегриран план не можем да променим функцията на една територия. Така че да, това може, но стъпките са първо промяна на общия устройствен план и след това вече да променим, вече да полагаме и да прави Европа инвестиции в южната промишлена зона. Се радвам, че си толкова настойчив, така трябва да бъде. Веднага ще започна с последното нещо, което коментирахме. Чудесно беше изказването за трите зони на дамата. Радвам се, че Николай Колев е тук. Той е един от хората, с които най-много сме коментирали какво очакваме да се случи, особено по отношение на туризма в града ни. Знаете, че още когато вървеше изборната кампания, основната идея беше, че Силистра до момента не е нито туристическа, нито културна, нито дестинация. Това е така, който и каквото да говори.
каква е нашата идея. Дори да имаме такова предприятие за туризъм, зависимо от каква форма, дали като общинско предприятие, дали като търговско дружество общинско, което да обедини всичките дейности в тази насока. Срещали сме се с десетки души. Идвали са хора, които са разработвали част от визията на това общинско предприятие и бъдете сигурни, че няма ден, в който по този въпрос да не се работи. Това, което дори имаме и като предложение пред Общинския съвет, докладна, която може да бъде вкарана, искаме просто да се уточним, че ще бъде точно във вида, в който е при нас. Това, което Радослав отхвърли, идеята, която с господин Колев сме обсъждали, по-голямата част, разбира се, е негова. Не се притеснявам да го кажем, това е визията, която виждаме от стадиона, качвайки се нагоре по стъпалата по пътеката, която води до крепостта. За сега, за съжаление, успяхме само да я почистиме, надяваме се до края на есента и да светне. Оттам също по пътека да се стига до Читалчешма и вече да избира човек дали да отиде на кантона по асфалта или пак по пътеката да стигне до Памукулак. Съжалявам, че пак пленам има хора доста на моята възраст, така че се спомняме как Памукулак приемаше по 5-10 хиляди души в събота и в неделя. Абсолютно съм съгласен, статута обаче е друг сега в момента. Мисля, че ние като проверявахме, ако не се лъжа Николай, беше горски флот, нали така? Така че наистина трябва да се смени първо статута, за да се направи такава дестинация, за която говорим, и ще бъде чудесно, ако това успеем да го направим. Пак казвам, ние дори да го разработим като даденост, като проект, който не сме ние да го съществуват следващите, примерно, които са начало на общината, но това да го има заложено, разположено и хората да го видят, че може да се случи. Такива дадености, знаете много добре, че водихме и господин Томислав Тончев. Също го водихме на крепостта Меджидита и показахме му какво имаме. Имаме идеи, знаете, че чакаме сътрудничество от Норвежкото посолство, за да можем да осъществяваме по техните програми и идеи, които имаме. Работиме също така и по пристанищния комплекс. За съжаление, знаете, че е било върнато гражданското пристанище. В момента е махнато добре. Имаме туризъм, имаме всичко, къде акостират корабите. Ние нямаме общинско пристанище. Няма да е тайна, без да е официално. Днес имах разговор, в който ми казаха, че на заседание на Министерския съвет, ви казвам кога точно и на кое заседание, пристанището ще ни бъде върнато. Разписал съм такова писмо и днес ми се обадиха, че такова действие ще бъде осъществено, което е добре дошло за града ни. Аз се надявам това да ни помогне, когато мислим по отношение на туризма. Иначе по отношение на бихме се сказвали, че само една забележка имам. За първ път 1978 година видях как изглежда една нормална европейска държава и никой не коментираше образование и здравеопазване. Той е приоритет във всяка една нормална държава. Никой нормална европейска държава няма друг приоритет. Ако някой стане и ми каже не, в Швеция, Швейцария, в Испания или никъде си има друг приоритет, няма да се съгласи. Значи на първо място трябва да са образованието и здравеопазването, независимо каква е системата, под каква форма функционира, и след това всички други дейности. Дори бизнесът е най-големия дарител и на образованието, и на здравеопазването. Дали сега в България, още повече в Силистра, бизнеса има такива възможности? Да, ще ви кажа, че има. Днеска включително има писмо разписано от нас граждан, който с фирмата си иска да направи ремонт на покрива на цялата галерия. Общината не може да осигури средства. Ето го, днеска има такова разписано писмо. Така че аз съм оптимист. Надявам се, че тези неща ще се увеличават и заедно с вас ще успеем да ги направим. Аз приемам тази хвърлена ръкавица заедно и към нас, не само към вас. Идвайки насам, минахме покрай южната крепостна стена на древния град Долстон, правилно го изказвам.
Там видях една възможност, която не изисква пари. Просто изплевяване и засаждане на трева и гладисване на пейките ще свърши работа. Ако решите да го направите, ще дойде да участвам в вас. Защото е хубаво наистина заедно да пипаме и да създаваме средата, в която живеем. Много полезни неща, много важни за нас, за да се ориентираме в цялостната картина, в вашите желания, в всички болки, които имате и сигурно още ще влизаме в дълбочина. Приемаме напълно вашата мечта за туризъм, ще работим в тази посока и ще включим и, разбира се, много древния град, като отличителна характеристика в визията на вашия град. Благодаря много на предложенията и се надявам да ги вземе и писменно на хората, които искаха да ги формулират. А пък тези, които не са, предполагам, че през ние следим форумите, които течат в града и в сайтовете, които си имате градските, така че ако някой има желание да напише нещо, да каже, може и там да го направи, след като обобщим всичките ви представи и вашите желания, ще извлечем вече сентенция между това, което вие искате да се случи и това, което предстои за напред. Ако има още желаящи да кажат нещо, във връзка с разговора, който проведе господин Найденов за крепостта, искам да кажа нещо, което може би не виждам тук за господин заместник кмета господин Найденов, в общината може би има проект от 2004 година, но се дал в линия от бивша улица Ленин, сега Велико Търново до крепостта. Този проект е разработен от софийска фирма, платен от общината, а са само 9 стълба. И с тази въжена линия се създаде една добра атракция. Не всички хора може да отидат по стълбището. То е много приятно, само че за млади хора. Другач трябва да отидеш или за собствената си кола. Няма автобусна линия, както имаше на времето по цяла орбита работеше. И е било добре да се види, ако може да се посред тази въжена линия, като една атракция за града. За кое предложение? За кое? Ще правим автобусна линия. Благодаря още един път от мое име на всички. Аз само бих искал да обобщя това, което казахме днес на зоните. Да, ясно, промишлена зона Запад, да, ясно за промишлената зона, там избор нямаме. Юг 1, юг, изток и север ще бъдат нашите зони за намеса в този план. Благодаря ви.